Здравейте, вие сте с Рефлексии, предаване за изкуство и култура. Аз съм Янина Богданова и с удоволствие продължавам разговора си с Петя Букурашлиева. Ще я представя пак накратко. Тя е диригент, вокален педагог, учител по музика. Посветила се на българския народно-песенен фолклор и като практик, и като изпълнител, и като учител. Нещо, което е много важно в днешното време, когато все повече и повече губим ориентирите си в националните ценности. Петя, това, което вашият баща, доктор Михаил Букурашлиев, е направил, създаването на първи у нас детско-юношески фолклорен ансамбъл Изворче, на фолклорната формация. Преди това с името Стефан Кънев, сега вече тя носи от 2023 година неговото име Михаил Букурашлиев. Това дело вие развивате, продължавате и сигурно не е толкова лесно да вървиш по стъпките на един толкова известен музикант, учен, диригент, педагог. Ами, от една страна не е лесно, защото, разбира се, очакванията са големи. От друга страна обаче трябва да бъда честна. Проправен е пътя. Пътят е проправен. Имаме мястото, имаме идеята, имаме целта и до ден днешен в Националния дворец на децата, който е приютил като дворец на пионерите през 61-а година ансамбъл Изворче, уважават делото на старши научен сътрудник, доктор Михаил Букурашлиев, тогава млад диригент, разбира се. И това, което той ни е завещал, се опитваме да продължаваме, защото напоследък аз такова усещане имам. Има все пак някакво възраждане в желанието на хората да утвърждават националните си ценности. Друг е въпросът кой как го прави. Но желанието да се танцува, желанието да се пее българският фолклор и от деца, и от големи, наистина има някакво възраждане в тези последни години, което е наистина много, много, много обнадеждаващо. В Националния дворец на децата танцуват, пеят под ръководството на прекрасните ни ръководители, под ръководството на академик Красимир Петров, дългогодишен директор на хореографското училище в София. Младите ни колеги също са на изключително професионално ниво и можем съвсем с ръка на сърцето да поканим всички талантливи деца, които милеят за българският фолклор и дори да не го познават, да дойдат и да го опознаят, да видят, че в него има наистина скрита съкровищница, в него има наистина едно богатство, което ще им служи напред. А най-вече да приканим и техните родители, които могат да се възползват от тази чудесна възможност срещу една много малка сума. Така децата е. Им да могат да се приближат до тази съкровищница музикална, танцова, фолклорна. Питам се, какво е Петя за един музикант като вас да израсте в семейство, в което музиката на пиедестал, не само професионално, но и като културна среда. Михаил Букурашлиев е учен с висока стойност. Той е автор на 14 книги, ако се не лъжа, сборници с народни песни. Автор е на близо стотина радиопредавания. Познава се лично, приятел е с почти всички български певци, не само това, но и инструменталисти. Писал е за тях студии, статии, рецензии и така нататък. Всичкото това, какво даваше за вас като дете този магичен свят на известни, прекрасни хора, музиканти, с които той общуваше и музиката, която правеше? Това дава
една изключителна свобода от една страна. Да си общуваш с такива хора винаги е било много, много приятно, защото никой от обкръжението на моя татко никога не се е мислил за нещо голямо. Никога не е имал някакво излишно самочувствие, независимо какъв е бил, колко важен е бил за обществото и какво е давал за обществото. И всички тези хора, които непрекъснато идваха в къщи, защото ние се шегувахме често в къщи, че само табелката фолклорна среща ни липсва отпред на жилището. Всички тези хора общуваха изключително непринудено. И в моето семейство всъщност общуването винаги е било много с изключително доверие един към друг. Никога не е имало преграда, но същото време винаги имало респект и всеки си е знаел мястото. Тоест, от всички тези срещи аз съм разбрала, че всеки трябва да знае мястото си в обществото, но че трябва човек да общува съвсем свободно и съвсем спокойно, независимо кого има на среща си. Обогатяването идва точно от обикновеното общуване, според мен. И когато виждаш, че тези хора, които ги виждаш и на сцената, в къщи ти като седнат да пият по една ракия с татко Мишо, се смеят по същия начин, че пеят по същия начин, че се забавляват по същия начин, разбираш, че и ти можеш да бъдеш като тях. Това е изключително вдъхновяващо за едно дете, според мен. Не е имало кавга вкъщи, кой знае каква. Не е имало някакви непреодолими проблеми, въпреки че може би това е заслуга на майката на татко Мишо, на баба Парета, която беше изключителен дипломат. И това, според мен, семейната среда наистина е много-много важна за едно дете. Да бъде спокойно и да има усещане за това вдъхновение, което трябва да има, като общува с всички хора. Защото общуването чрез изкуство е всъщност най-приятното, може би, за мен. Така си мисля, най-приятното общуване, когато правиш. Михаил Букурашлиев е автор на множество прекрасни фолклорни обработки. Вие самата също правите такива за съставите, които водите, и не само това, като преподавател в едно от най-известните и престижни столични училища, 41-во училище, водите и такива паралелки, които имат насоченост към музиката и по-специално към българския фолклор. Той поощряваше ли ви? Разбира се. Разбира се, винаги. Още откакто съм на сцената с Изворче, той винаги ми е давал, например, ролята на водеща. Аз винаги бях на всеки концерт, аз бях човека, който обявява всички номера. А по-късно, когато вече бях ръководител заедно с него и помощник с татко, той ми даваше да правя сценариите, да правя реда на програмата, и винаги ме е потиквал. Има и още нещо за това да започна да съчинявам музика. Още от детството си той правеше следното нещо. Много обичаше да има вкъщи стихове, най-различни, от най-различни поети, и най-вече и детски стихове, разбира се. И когато намереше нещо интересно, ритмично, нестандартно, особено, слагаше ми стихосбирката на пианото и ми отбелязваше къде, на кои
точно стихотворение, да обърна внимание. Аз, разбира се, нали, избирах свои стихотворения, не точно тези, които той ми е посочил, но по този начин категорично ми даваше така вдъхновението и стимула да почна да творя. И не случайно се случваха тези неща още от малка. Много детски песни имаме вече реализирани и мюзикали заедно с моята духовна половинка Ирена Василева. А пък сега, в този момент, в 41-во основно училище след музикалния театър, който имахме заедно с Ирена Василева като ръководители, сега има паралелки с музика и хореография, българска народна хореография и с прекрасният ми колега Рангел Вангелов. Така се опитваме да дадем на децата точно това, за което ние с вас говорим вече дълго време. Основите, корените, да ги запалим и да им покажем, че и когато се занимава човек с фолклор, трябва да бъде професионалист. Аз и в началото казах, че съм много обнадеждена от интереса на хората към фолклора напоследък. Но е много важно, както казваше Филип Кутев едно време, той да се пипа с чисти ръце. Какво значи това? Не просто с уважение. Трябва да се подхожда към фолклора със знание, със задълбоченост. Има такава тенденция, не мога да спестя сега в днешно време. Много хора се занимават с това да има школи и по пеене, и по танци. Но понякога фолклора се възприема, как да кажа, като... Айде, грубо е да кажа като фитнес, нали? Но по-скоро като начин да се раздвижиш, а не толкова от уважение към самия фолклор. Затова казвам, че много е обнадеждаващо, но трябва да се съхранява истинското и да се показва на обикновените хора, които така или иначе нямат толкова досег разнообразието на българския фолклор, дълбочината на българския фолклор. Затова трябва човек да го познава. Това е много важно, според мен, днешно време. В противен случай, така се опасявам, че един друг жанр, който е много разпространен сред младите, няма да бъде различен. Много често младите хора казват, чувайки народна песен, казват, че това е чалга. Ето сега е момента в детските години ние да ги научим кое е едното, кое е другото. И се надявам да го правим с общи усилия. На юбилейния концерт на ансамбъл Михаил Букурашлиев вашите хористки бяха заедно с дечица от Изворч. Така е. Една много хубава симбиоза между двата състава, първо, които водите, между традицията и новото поколение, което идва. На мен ми е интересно, ето и вие самата имате класическо в основата си музикално образование. Свирили сте на пиано, да. Пяла сте. Споменахте, че старши научен сътрудник, доктор Михаил Букурашлиев, изгражда една уникална методика на възпитанието, на изучаването на фолклорното пеене, и то специално за деца, което е много важно, има своите специфики. Вие самата лесно ли така освоихте този начин на пеене, на звукоизвличане? Изобщо не съм се замислила по въпроса. Аз слушате и подражавате. Аз просто бях част от всичко това, което се случваше. И изобщо цялото ни семейство, ние споделяхме това, което татко Мишо правеше в пълният му смисъл. Ние бяхме заедно непрекъснато. Ние във всеки един момент, и той дори самият татко Мишо държеше на това да споделяме и да заедно пеехме, заедно мислехме. Когато се връщахме от репетиция, той пееше единия глас, аз пеех другия. Вашата сестра също е била част. Моята сестра е неизменна част от Изворче била. А що се отнася до симбиозата между
фолклорната формация и извор, че тя изначално я има, защото всички, или айде 90% от момичетата са възпитанички на извор, че дори идеята за състав, да има състав от по-големи идея на възпитаничките на извор, че по повод 45 годишнината на ансамбъл извор, че когато се събрахме на концерт в НДК 1, една от хористките даде тази идея и оттам тръгнат всичко. Така че тази симбиоза си я има и за мен, както и за всички нас, ние пеем от деца. И дори не съм се и замислила колко е трудно и дали е трудно. Никога не ми е било трудно. И не мисля, че изобщо е трудно. Човек просто трябва да подходи с желание и с знание по въпрос. Нищо трудно няма, когато го желаеш. Вие самата сте завършила и Музикалната академия в Пловдив за музикално и танцово изкуство, така че това е още една доста голяма школа, нали, в тази посока. Как набирате репертуара? Има много композитори, които правят различни обработки, авторски композиции в такъв фолклорен дух, да го наречем. Но така, имате ли желанието и идеята да възкресите част от тая богата колекция, особено от детския фолклор, която баща ви е събрал? При всички случаи работата с музикалния материал и подбирането на репертуар е много важно нещо. Първо, тази задача е стояла и пред татко Мишо, когато е започвал да гради изворче като детски ансамбъл. И в много от сборниците, които той е оставил, е събрал точно такива песни. Тогава той е провокирал много от своите колеги композитори да пишат обработки специално за детски народен хор. Разбира се, че ние днес се възползваме от това. Разбира се, че децата също минават по този път задължително. А що се отнася до големите, дори в този концерт ние точно това направихме. Възкресихме някои от песните, които и татко е правил за хор, а и някои от композиторите са правили специално за изворче. Що се отнася до репертуара на големия хор, там се стараем не само да има, нали, това, за което си говорихме, репертуара на Стефан Кънев и песните на Стефан Кънев, а и да имаме разнообразие от композитори, които пък поглеждат в различни фолклорни области. За нас това е много важно, защото знаем, че едно от най-големите богатства на песения ни фолклор е различният стил на различните фолклорни области. И ние трябва да го покажем. Хубаво е да го покажем на публиката, да го знае, да го чува, да го приема. А иначе, знаете ли колко е интересно? Когато човек работи с хора, които, казвам в хубавия смисъл, самодейци, хора, които приемат със сърцето си това, което правят, те самите показват какво им мотива и какво им прилича. Защото има песни, които просто в един момент не им допадат и те не стават.
мъчиш, правиш, така, разучаваш, обогатяваш, но все нещо не се получава. А когато се хареса на хората, с които работиш, става с лекота. Така че и това е важно в един такъв колектив, освен другото. А какво се случва с архивът на Михаил Букурешлиев? Предполагам, че сигурно има много непубликувани негови изследвания, няма сбирки. Много. Няма много непубликувани неща. Той написа и своята автобиография, която именно заглави «Верою», и именно на която, от която ние взехме заглавието за своят концерт. Един хубав архив има в Двореца на децата, който се пази, и се надявам така да го предадем и да бъде достояние на децата, както има и хубав архив от музика в читалище «Славянска беседа». Така че разчитам, че ще продължим да ползваме това, което и да е живо този, това, което той ни е оставил като, и като свои композиции, и като книги, и като изследвания. А вие самата изкушавате ли се да продължите и неговото музиколожко дело? Или нямате време? Ами да ви кажа, истината е, че между училище и работата с двата колектива наистина е трудно да намеря време да пиша. Може би съм свикнала по-скоро да говоря от 34 годишния си учителски опит. И писането така не ми е от приоритетните неща, но може би е време да се замисля да поема и този път. Петя, много благодаря за това, че бяхте наш гост в предаването за култура и изкуство «Рефлексии». Желая много успех и на Изворче. Вече обявихте от новата учебна година. Всеки, който желая, би могъл да се запише в този чудесен детско-юношески фолклорен ансамбъл. Желая успех и във вашите артистични изяви с фолклорна формация Михаил Букурешлиев, а и успех и във вашата педагогическа работа. И дано все така успявате да заразявате с бацила на красивата българска песен много, много млади хора. Благодаря ви много.